Ето го! Се втосваме сега новия Жокер. Жокер 20. Първи полет на Банско. Обещавам, няма да правя никакви палави неща. Само Safe Universe. Този звяр няма да го пържим от начало, да не ме изпържи мене. Уху! Жокере! Оп! Да ти видим енергията как гълбеш. Оп! Добре, я една серия уинговери. Оп! Ехо, банда, Банско отново ни дава един хубав ден да летим. И с Жокера, втори полет за днес, пак нищо особено няма да правя. Уинговърчета, садчета, някакви такива работи. Да не прекаляваме. И добре, това крило лети много бързо и за много време аз съм вече над бокса над Бандаришка поляна. Тъй, че мога да завъртиме един малко по-продължителен сад, за разлика от предния път, да усетим крилото и енергията малко. Съвсем още малко. И... айде! Добре, мазно сад ще стана. И освен отново малко уинговери да си поправим. О! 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 Оп. Что път, бе?
Браво, жокерчето ми е! Ай, че хубаво!